Скъпи приятели, традиционно в началото на август, тази година ще бъде на 4 август, жителите на село Свежан, околностите на селото от Карлово, Стара Загора и така нататък, и хора от цяла България, честват годишнината от гибелта на Хаджи Димитър. Тази година се пада, ние ще честваме 150 години от подвига на хаджията. Тържествата ще започнат на 4 август в 11 часа с военни почести, след което ще има възстановка на последните часове, последните дни от битката на Буздуджа и гибелта на хаджията, и накрая ще се приключи с традиционния постен курбан на върха. От 16 часа на същия ден, 4 август, в читалището в Свежан ще бъде открита документална изложба за подвига на Хаджи Димитър, както и прожекция на документалния филм «Последните дни на Хаджи Димитър. Вярност и саможертва». Ще бъдат представени 4 предмета, принадлежащи на апостола на свободата Васил Левски. Ще се радваме заедно с всички вас да почетем паметта на воеводата. Заповядайте!